Знаеш ли какво ми направи впечатление, докато гледах тази вода? Тя просто продължава напред. Има камъни пред нея. Пада надолу. Удря се, но не спира. Понякога и в живота е така. Ще има хора, които ще ти кажат: няма да успееш. Ще има моменти, в които самия ти ще си кажеш, че не можеш. Може да паднеш, може да сгрешиш, може нещо да не стане от първия път. Но това не означава, че трябва да спреш. Мъдрият цар Соломон казва: защото праведният и 7 пъти да пада, той пак става. Забележи, не пише, че праведният никога не пада, но пише, че пак става. Затова, ако нещо днес не ти се получава, не се отказвай. Стани, научи урока си. Помоли Бог за сила и продължи напред. Точно като тази вода. Не е важно колко пъти си падна, важно е дали ще станеш още веднъж. Аз съм Вени и това е Just to Be. Абонирай се и до следващото видео.